Боята ама дърпа. А моя не дърпаше така. Малко повече, по-горе. Тая да повече. Да, и там да се пак на всяка цяло. Батерията може да вижда. Саба, снимахте ли го? Карта пак центъра не може да трябва. Добра батерия. Малките крива ли може да е? Какво стана, бе? То му влияе на това. Като беше ради или гъста от него от гъста? Докъде ти бе? Оставаме. Оставаме се. Не, това не е. Браво! Ето така! Браво! Тренировката струва. Браво, мерси, има няма. Правилният си работа. Добро, батерите. Там ми карай тук повече. Ето, видя ли? О, не, нищо не видя. Аз нямам такива малки. Видя ли какво? Имаме 4 милиона. Я иди там. Карай по-надясно. 27, то тук... Карай по-надясно, че там има смущение някакво. На 36 се смущаваш. 36-35. Дай се насам. Карай се най-час малко, защото е тук. На такова разстояние горе-долу и почва да шава. От могилата наляво има някакви смущения там. Може и апаратурата, батериите не са падали сега. Карай ли по-набили? Не, там от пожарната има някакво смущение. Шко бавно захожда. Кой го кара него, Бавно 230. Кой го кара, викам? Да, просто така изглежда, защото е много бавно. Райнер тъп големите. Те малките ним са... Има бе. 330. Това да не мога да кажа апаратура. Се хваща лоса. Те май насипнаха, както ги направиха такива. Стоят само за камуфлаж вътре. Това на максимална газ ли е? Не. Кръг, втори кръг, такъв. Стигни се малко по-далече да си е по-лесно. Иди оттам, дръж го на високо отдеве, както беше. Стига. Сваляй гъса. Гъса свали и не дай дига горна. Така, дръж го. Газ, газ малко. Малко газ. Газ, бе! Стига. Давай. Айде стига. Идеално. Не. Значи, тук горна трябваше да имаш. Той като изгуби скорост и горна е. Той имаше скорост. Слушай, не? Ще е какво? Той държи на горе. Нищо да си, то си кацна.